от активна дейност. Събраха се заедно през януари. Изглежда, че почивката ѝ се отрази много добре. Стабилизирана игра и психика, нови съчетания. Ето резултата и на този турнир. 9625 е нейният резултат на обръч. Сега Мария Петрова. Втора поред Б. Димитринка. Четвърта Мария. Много различни като излъчване и стил са най-добрите ни гимнастички в това състезание. Много важен момент за големите битки навън.